Общинската болница в Свищов в момента е препълнена с пациенти. Освен 39-те болни с коронавирус, се лекуват и хора с белодробни и сърдечни проблеми. Разходите за ток и консумативи обаче са се удвоили в сравнение с миналата година. За декември, както казахте, имаме 54 600 лева ток. Сега странното е това, че т.е. не е странно, но показателно, че предходната година сме имали 19 000 лева ток, но сме изразходили повече киловатт часа електроенергия. За ноември ни 41 000. Миналата година е била 17. Това са едни тежки стопански разходи. Да не говорим, че имаме и отопление, което сградата се отоплява на нафта. Там са сериозни цифри пак. Местната власт не може да помогне, тъй като още няма приет нов бюджет. Общините към този момент нямат подготовка за приемане на бюджета за 2022 година, тъй като не е приет държавния бюджет и съгласно изискванията на закона за държавния бюджет можем да изразходваме само една трета от средствата, които разполагаме. От Сдружението на общинските болници ще поискат от управляващите да получат компенсации заради високите сметки. Ако не получат финансови компенсации, в Свищовската болница обмислят да намалят приема на пациенти.